Средно общообразователно училище Васил Левски, град Троян, е съвременно училище, в което се учат над 800 ученици в 34 паралелки от 1 до 12 клас. Той има за свои приоритети качествената чуждоезикова подготовка, усвояването на непрекъснато развиващите се информационно-комуникационни технологии, както и професионалното и профилирано обучение в областта на хотелиерството и туризма. СОУ Васил Левски е член на престижната асоциация на Кембридж училищата в България, както и на Асоциацията на училищата по ресторантьорство и хотелиерство в България. Днес училището е генератор на нови идеи, актуални експерименти, иновационни педагогически практики и прилага съвременни европейски управленски модели. Един такъв успешен модел създадохме през последните няколко години. Всичко започна през учебната 2007-2008 година. За нас тя беше година на идентифициране на проблемите. На първо място, занемарена и остаряла материално-техническа база. Две компютърни зали с ограничен достъп до интернет, остарели методи на преподаване и слаба компютърна грамотност на учителите, неприсъствие на училището в интернет и в медийното пространство. Тези проблеми предизвикаха вземането на стратегически управленски решения, свързани с създаването на нова образователна среда, чрез използване на информационно-комуникационните технологии, в центъра на която е поставен ученикът и неговото личностно развитие. Налагаше се рязка смяна на модела на управление, формулиране на краткосрочни цели за развитието на училището, инвестиции в материално-техническата база и квалификацията на персонала, стартиране на процеса на промяна на нагласите за преподаване и учене. През учебната 2008-2009 година започнахме активното създаване на материалните и организационните предпоставки за преминаване на училището от режим на функциониране към режим на развитие. Въведохме нов модел на управление със създаването на трето управленско ниво – ръководител на научно-методическата и квалификационната дейност, ръководител на възпитателната дейност, ръководител на художествено-творчески дейности и пиар. Стартирахме реализирането на целенасочена политика на сериозни инвестиции в новите технологии, не само от делегирания бюджет на училището, но и от работа по проекти. През същата година активизирахме вътрешно-училищната методическа квалификационна дейност. И резултатите не закъсняха. С новия програмен продукт «Виртуална класна стая». Госпожа Натка Данкова и ученикът Иван Букарев спечелиха трето място на национална конференция със своята екипно базирана информационно-комуникационна технологична практика, разпозната и оценена като интересна иновация. Реалното развитие на нашата образователна среда се случи през учебната 2009-2010 година. Нашето училище спечели 2 проекта по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» на обща сума на безвъзмездна финансова помощ около 200 000 лева. Проект «В ателиетата прекрасни, талантливи ще пораснем» по схема да направим училището привлекателно за младите хора създаде условия за развитие личностния потенциал на учениците чрез целогодишното им ангажиране в извънкласни и извънучилищни дейности. Проектът осигури обучение на децата в 18 ателиета и пълноценен отдих в 5 ваканционни дейности. Благодарение на финансовата безвъзмездна помощ бяха закупени мобилен презентационен IT комплект
интерактивна бяла дъска, озвучителна техника, лаптоп, дигитална камера и фотоапарати, телескоп, туристическо оборудване, комплект ученически униформи, костюми за мажоретки и консумативи. Интересът на учениците към информационните технологии наложи сформирането на 2 ателиета по информационни технологии. В резултат на тяхната дейност бяха изработени множество рекламни материали за училището – плакати, брошури, грамоти, листовки, колажи, проекти за сайт, емблеми и календари. Важен елемент на успешния мениджмънт е квалификацията на учителите. Учителската стая бе оборудвана с нови компютърни места на базата на системата Hewlett-Packard Multiseed. В условията на криза училище Васил Левски в Троян намери иновационно решение и откри компютърен кабинет по технологията Multiseed на Hewlett-Packard. Освен ефективно използване на пространството, системата свива разходите за електричество с 80%. Дава изключителни възможности за подобряване качеството на обучение, за разширяване на достъпа на учениците до интернет и до всякакви други електронни ресурси. Тази система дава възможност на учителите да бъдат в крак с времето. Проведоха се поредица от обучителни курсове на учителите, както в училище, така и в Националния институт за обучение и квалификация в образованието в град Банкя. През следващите 2 години, с любезното съдействие на партньорите ни от Сирма Медия, Стемо Габрово и РААБ България, организирахме целенасочени обучения за работа с интерактивна бяла дъска, мултимедия, електронни уроци и други интернет ресурси. В резултат на интензивната квалификационна дейност значително нарасна активността на учителите да представят свои добри практики на различни училищни, общински, национални конференции и симпозиуми във висши учебни заведения, както и публикации в български и чуждестранни печатни и електронни медии. Издадохме сборник „Повишаване квалификацията на педагогическите кадри чрез обмяна на добри практики“ под научното ръководство на професор Мариана Стефанова. В резултат на предприетите управленски действия, всяка учебна година наши ученици заемат призови места по информационни технологии. Нашето училище стана домакин на 3 национални състезания, като едно от тях беше по уеб дизайн "Непознатата България" през 2010 година. Николай Колев от профилирана паралелка информатика спечели първо място със своя сайт "Българската твърдина през средновековието". В неговия проект за първи път бяха използвани 3D ефекти. Второто място отвоюва отново наш ученик със сайта "Туристически ресурси" на град Ловеч. През учебната 2011-2012 година надградихме постигнатото по отношение на материално-техническата база с нови ресурси в сферата на информационно-комуникационните технологии. В фоайето на 2-и етаж бе монтирана видеостена, която модернизира информационната среда в училище. Закупени бяха още 2 IT комплекта и 7 интерактивни бели дъски. Стартираха училищното радио и телевизия. След проведен конкурс сред учениците, нов електронен звънец огласи училищната сграда. Обновен бе училищния сайт и обогатен с английска версия. Реализирахме проект "Виртуално пътешествие", част от националния конкурс "Иновативни практики в управлението". Чрез него учители и ученици представяха модерен учебен процес, основан на вълшебството на информационно-комуникационните технологии. За 4 месеца бяха проведени 15 открити уроци в изключително широк тематичен диапазон. Работата по проекта създаде условия за прилагането на разнообразни методи и средства на обучение, които превърнаха учениците от пасивни наблюдатели и консуматори в активни участници и творци в собственото си знание. Учителите включиха електронна среда Moodle в своята преподавателска работа.
Родителите също пътешестваха виртуално до своите деца. По проекта бяха създадени редица продукти – уеб страници, презентации, учебни филми, интерактивни карти, електронни тестове, YouTube видеозаписи, публикации в електронни медии, блогове на учители. От гледна точка на управленския мениджмънт, учебната 2011-2012 бе оценена като година на реални постижения в образователно-възпитателния процес. Интензивната ни и ползотворна работа по този проект показа, че обучението чрез информационно-комуникационни технологии става все по-желана и споделена практика в училище. Тя изгражда позитивни нагласи между учители и ученици, желание за сътрудничество и личностни постижения. Прилагането на ефективния и иновационен мениджмънт по отношение използването на информационно-комуникационни технологии в обучението е най-сполучливия път, по който в българското училище се постига по-добро качество на образователния процес, който води в крайна сметка и до по-високи резултати. Нашата успешна практика досега показа, че училищната промяна чрез прилагане на информационно-комуникационни технологии в училище не е еднократен акт и не се случва за една година, а път на последователни усилия на много хора. Един дълъг път, по който ни предстои да вървим и занапред заедно – ученици, учители, училищно ръководство, родители, партньори. Пътят през 21 век, векът на технологиите, които ще продължават да ни изненадват и да ни изправят пред все по-нови и нови предизвикателства. А успехът не е край на гара, то е дългото пътуване, движението напред и нагоре. Затова продължаваме.